тук сме, сега ще покажем как играем. Може аз да го направя да покажем на всички? Не, аз ще го направя да видя. Аре, бе, Намира, ела! и после аз да го направя, само ли? Ради, педера, смъкни се. Не, искам да гледам битката между Ренгар и Касим. Седи там, седи там. Ей, тук ще се седа под земята. Ма те знам, че... Няма, тук се седа. Тук седа. Ама Митко, нали за видеото ме брат, аре? Нали всички искат да го видят? Кой? Бързо беше, изчезне, бе! Кой вземе човек? Айде, давай. Къде? Казах. На мида! Не ме би! Гледам. Аз не мога обратно да ги отворя. Казали го! Искаш да му остане къде главата? Давай! Само знаеш, че кичека за клещ. Фалма главата, е! Вместо Лар да ми даде това човек. Your team has destroyed an enemy. Аз ще чакам още една игра, стане. Your turret has been destroyed. Трябва още една. Не, просто се лича.